Здравейте отново с мен, Силвия от Face Profits. В това видео става дума отново за боравенето с табовете в една Facebook страница, но този път излизаме малко извън рамките на Facebook, за да разгърнем възможностите. С други думи, става дума за това как да използваме Woolbox, един външен тул, за да вкараме някои по-интересни табове ето тук. Показвам именно Woolbox. Ето го, адресът е woolbox.com, защото съм се убедила в практиката, че той е един от най-удобните за голяма гама от табове. Падайки на страницата на Woolbox, се логваме, като просто избираме логин с Facebook, за да вкара автоматично управляваните от нас страници. Тук виждаме, можем да изберем страницата, на която желаем да интегрираме таб. В случая аз ще избера тази тестова страница, която видяхме преди малко, която използвам да тествам различни неща. И тук виждаме какви табове имаме до момента от Woolbox. В случая няма никакви. Ще ви покажа в момента как да внедрим нашия YouTube канал. Тоест, можете да погледнете тук какви възможности има. Една част от тях са платени, когато става дума за фото, видео, конкурси, различен вид награди, купони и така нататък. Но в случая ще ви покажа как лесно да интегрирате вашия YouTube канал, Pinterest, Twitter, Instagram, каквото друго решите, че има смисъл за вас. Логиката е една и съща. Както и как да сложите индивидуално направена страница или пък имидж, която да служи примерно като страница за добре дошли или нещо друго според нуждите. Така, ще започна с YouTube канал. Избираме ето тук таб за YouTube. Добави YouTube таб. То ме информира, че табът е успешно добавен към моята страница и сега остава само да вкарам юзернейма на YouTube канала, който искам да внедря. В случая ще внедря моя канал на Face Profits и тук искам да покажа нещо триково, защото понякога може да ви отнеме малко време да намерите ето именно този юзернейм, в зависимост от това какво име се появява при вас в YouTube канала. Ще ви покажа къде със сигурност да го намерите винаги. Тук горе при вашия профил, тази стрелкичка, Settings или настройки. И тук до снимката Advanced, по-широки настройки. И ето тук винаги може да намерите вашия User ID в YouTube, който при всички положения може да се вкара тук. Тук можете да определите видеото, което искате да се появява по-голямо във вашия Facebook таб, т.е. нещо, на което към момента искате да акцентирате. Примерно, поглеждаме нашите видеа. Примерно, искам да сложа ето това видео, което показва как се слагат, как се променят настройките на табовете. Копирам линкът. Ето тук. Можем тук също да сложим фенгейт, с други думи, ако желаем само фенове да виждат съдържание на нашия YouTube канал, можем да сложим имидж, интернет адрес HTML, който да се появява на хората, които все още не са фенове. И в този имидж, примерно, може да има надпис "Стани фен, за да видиш нашия YouTube канал" и така нататък. Кликвайки върху него, те стават фенове и вече могат да гледат вътре в Facebook YouTube канала. В случая аз избирам да няма такъв фенгейт. Запазваме настройките
И сега отиваме да видим какво се е получило в самата страница. Тук ще трябва да я рефрешнем. Най-вероятно. Позициклихме в момента малко. Много ще пробваме. Така, успях да я рефрешна. И сега отивам да видя. Виждам, че вече имаме 4 отдолу. Ето го YouTube каналът. Кликвайки върху него. Се появяват горе името на канала, видеото, което избрахме да се вижда по-голямо, отдолу съответно ще се появяват други видеа, които имате в канала. По подобен начин може да интегрирате Twitter. Ето отново от тук във вашия Twitter профил, Settings, виждате вашия юзернейм. В Toolbox избирате да добавите Twitter таб. Добавяте вашия юзернейм. Тук има различни настройки. Дали с tweets с определени keywords или всички ваши, какво да бъде скрито, какво да се показва в Engage. Настройвате според желанията. Запазвате настройките. Рефрешваме сайтът. И виждаме, че Twitter табът вече се е появил. Така, сега ще покажа за бързо как може да настроите един таб с индивидуално съдържание. Примерно за добре дошли. Това може да е вързано и с някаква акция, с информация за някаква оферта, може да е информация за вас. В случаят от Toolbox това става последния начин. Тук се избира HTML в Engage. Добавяме такъв HTML в Engage. И тук отново имаме настройки. В случая тук се показва страницата, върху която ще бъде инсталиран. Дали искаме да имаме бутон за споделяне отгоре в съдържанието на таба, което общо взето винаги е препоръчително. И тук избираме откъде табът да вземе съдържание. Това може да е интернет адрес, който искате да бъде вграден в таба. Може да бъде затваряне. Може да бъде някакъв имидж, графика, може да бъде директно HTML код, ако имате човек, който може да ви направи такъв. Примерно избирам някаква картинка, която искам да ми се появява като индивидуално съдържание, която съм направила преди това или с моя дизайнер, различни възможности, различни нужди. Така. Ще избера една картинка някаква, няма значение каква в случая. После да демонстрирам как това се случва. Примерно избирам си
като тази. Тук можем да зададем, кликвайки върху картинката, към какъв интернет адрес да бъде насочен посетителя. Отново Fangate, Fangate е тук, отново с image HTML, или го изключваме, или Friendgate, т.е. дали се налага да поканят определен брой приятели, за да могат да влязат. Нещо такова можете да настроите. Примерно искам посетителят да покани поне 3 човека да харесат страницата, за да може да влезе да види това съдържание. Това има смисъл да се прави при положение, че имате някакво по-ценно съдържание, някакво състезание или супер оферта. Има различни настройки. Запазваме настройките и в момента тази картинка ще се появи като съдържание в табът. Отиваме да я погледнем. Ето така изглежда новият таб. Изначално от тук, както показвам в друго видео, можете да смените неговата картинка и текст. Кликвайки отгоре му, нещо не се е получило. Виждаме какво имаме тук. Не се е сложило като правилно, избирам някакво друго. Всичко на off. Save. Тук ще рефрешнем. И вече виждаме картинката като съдържание на нашия таб. Ако искаме това да бъде примерно някакъв интернет адрес, примерно ако сте хотел, може да бъде удобно да интегрирате информацията за времето в вашия град. Най-лесно, без да трябва някой да програмира нищо, отивате на един сайт, който винаги показва актуалното време, примерно времето.bg, за Варна в случая. Копирам този адрес тук, който винаги ще показва актуална информация. Копираме тук. Така. Save. И сега вече същия този таб ще показва съдържанието на времето.bg. Разбира се, можете да си направите колкото искате такива табове за показване на различни съдържания, различни страници и прочее. Това е за това видео. Вече по-разширени възможности с приложения за игри, конкурси. В повечето случаи са платени, включително в Ubox може да се разгледа какви възможности има. Рядко, това е факт, рядко ще намерите качествено приложение за купони, оферти, видео, фотоконкурси и прочее, които са абсолютно безплатни. Да не кажем, че практически е невъзможно. Всичко безплатно, което си има доста недостатъци и не е много добре изглеждащ дизайн. Вече ако разполагате с дизайнери, програмисти, те винаги могат да направят нещо като професионално изглеждащо съдържание с HTML код, което да се вгради ето в този HTML Fangate, както показахме до момента, което вече да води потребителите към някакъв друг сайт, да има линкове вътре и така нататък. С това завършваме днес.
Вижте другите функционалности на Facebook стената в другите ни подобни видеа. Довиждане!